Едно, две, три, четири, пет, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Той не знае, но аз ще го намеря. Къде? Добре. Мисля, че той е там някъде. Намерих. И иначе, добре ли си? Аз те видях. Усетих, че някъде там отиваше. То накъде да отида? Сигурно, ако така правя, трябва да правя. Следва се отдалечавам. Натам има по-леко и се отдалечавам. Добре. Този рунд. Колко спечели? Но все пак Крима не ме заплю. Ай, колко съм изморен. Ако искаш. Как да забравихме на хората да покажем, че ще вали. Честно да ти кажа. Ти като знаеш как хората не гледат изобщо в YouTube вече видеа, откъде може да знаят, че това ще го видят? Ще още. Хайде. Не стига, че има доста малък шанс. Победи. Сега ти ще се търсиш ли? Ще... Ти от кога започна вече само на телефони да Ще те търся ли? Какво ти искаш да правим? Айде. Само на телефони вече. Айде. Почваме до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Я на мама детенцето, къде ще се скрие? Чакайте. Видяхте ли го ето там? Там бе. На разстояние. Те... Къде ли може да е? Ето го! Аз нарочно... Виждахте както ти правеше нарочно, те заплювах. Аз не те виждах. Аз виждах сянка, бяла сянка, която се връща в колите. Само това виждах. Сянка. Ето, сега искаш ли пак да ме търсиш? Или айде аз пак. Не знаем. 10 няколко трябва да има. Айде 10, много яко. Аз пак те търся, искаш. Добре, както щеш. Давай, почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20. Ако си мислите, че броят толкова бързо, гледам тук секундите. Как са 50? 5 минути 54, 5 минути 55. Той къде се е скрил? Айде, наблюдаваме убавът. И слизам на улицата. Заснемваме хубаво. Там нещо видях, е тук. Его! Бързо, Иван! Сега ти търсиш. Добре. Ама до 5 точки, ако искаш. Не. Ай, здравейте. Айде ти ли? Какво ще правиш? Айде Добре, аз ще търся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Готов или не? Аз идвам. Аз го видях, че ето там се е изкрил. Пуза колко? То аз та видях. Абонирайте се за канала на Иван и на моя канал и пръснете лайк бутон и камбанка. Сега ти търсиш. Когато аз се заплюя, тогава аз почвам да... За сега на колко сме? 2 на 2? Да. Нямам се да представя. 2 на 2. Добре, да кажем, Айде, че сме 2 на 2. Ма не снимай така. Така. Добре. Окей. Едно, ой, майко ми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Готов или не? Аз идвам. Пуза колко! Чакай да ти кажа, малко ме е срам вече. Бъркани макарони с ориз. Моля, какви неща говориш? Жълта поничка. Айде пак Каква ти жълта търси. Честно да ти кажа, мен малко ме е срам вече. Да излизам по улицата и като стои с телефони да ви кажем: ето ще, къде, кака? Братко, стабе. Що се ли гаш? Айде, ти ли броиш? Честно да ти кажа. Мисля, че никой няма да види нашето видео. Ти имаш 4 точки. 4 Не, точки. 3 точки. 3 май. Аз броим. Айде, моля се. А да, хора, в мене сте! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, айде, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. По-цигански диалект се говори тук в тази държава, че направо в България се казва Т. Сега откъде да го намеря този? Ох, на къде да тръгна? На там или на там? На там. Да, ще може да се обърка. Да не е там. Той тук се. Нали знаете, че под колата му се виждат? Арррррр! Къде се е скрил? А, не! Аз отивам там. Не, нагоре. Его къде е? Веждицата е. Здрасти! Добра идея. Ох, кой слиза сега, бе? Ту! Ту!
Иване! Буза на Иван. Защо вече искаш само да си? Арно, моренце. Само на телефони. Я познайте си, Иван, на какво сме ходили. На море. Много се крие. Да, много съм кривич. Така трябва да бъдем Защо живот. искаш? Шига. Хората си. Сега. Я да видим бурята. Айде. Айде да видим бурята. Айде да видим бурята. Идвай, бързо. Да идвам. Чак. Бързо, качвай се горе. Чак. Не бе, защо Чакай. искаш да скачаш? Защото, ела да видиш кой идва. Ела да видиш. Ела. Вижте каква буря идва. Ако виждате, Иване, не е страшно, то само духа. Колко е яко. Сега не е толкова такова, не е толкова топло, че тук беше много топло. Много топло беше. Тук беше, Иване, тук колко градуса беше? 32, 8. Адски е горещ. Да, беше много адски горещо, Иване, ела да се порадваме на този вятър. Ето, вижте небето. Ама виж, няма да вали. Облаците са махнали. Облаците сигурно са отишли натам или ето натам. Няма да вали, само ще духа. Те го дават чисто небето. Днес. Чисто небе. Може да има вихрушка. Това ти вихрушка, бе. Моля, че се трябва да се побере. Може да стане нещо лошо. И какво да удари? Мълния ли? Мито. И на морето се беше затъмнил. Топло, ма не валя. А ние искахме да завалим, а сега няма шезлонги, няма... Там нямаме място къде да го сложим. Хем телевизора не е свързан, трябва да го мам да го сложим. Обърни се и да гледаме. Моля да се от улицата, стоиш по средата на улицата. Калинче, дават ли го да вали? Иване, виждаш? О, я идва. Вижте! Уй! Вау! Вълшебство! И чакайте, парусите летят. Супер, чакай, че ще падна. Вижте дървото! Айде да искаш ли у нас? Айде! Абе не... Ето виж тук Може има торнадо. О, колко яко! Не. Е страх, колко... Като гледам, не го е страх. Как те е страх? То това е вятър. Не е дъжд. Вятъра, ама може да стане по-зле. Един ден така задуха вятър, че тук имаше пясъчна мъгла седно. И валеше толкова силно, че мама не можа да отвори вратата на една кола. Тя да отвори и вятър я затваряше. Виж, то спря вятъра! С няколко повреди, ма спря! Какво лошо има? Справа е. Наистина искаш да станеш популярен в YouTube. YouTube не харесва и лиглюкото си. Ма там хората, които гледат на тази платформа. Тук сме Иван и сме в шоу. Трябва да покрием номерата на колите. Как да ги покрием? Ама някак си. Ама аз когато снимам не ги покривам, защото не ги снимам. Ето. Като няколко дни снимаш. Айде, Иванчо. Сега си даваш локацията на някакви ютубери и може да те намерят. Това много лоши неща. Виж какво... Аз пък не съм снимал моята кола, така че... Да моля ти се. Не.
строителство. Това го имаше и пред нашия блок. Ела. Тип такова табло. Виж. Моля, че се Ма спри да тук снимаш виж, за че малко. не духа. А там... Гърми се. Мале колко е яко. Чакай, аз ще го отворя. Обърни се с гръб. Не снимай кода. Няма бе. Вече дори хората, които... Само да се полюбивам. Ето. Опа. Айде нагоре. То се сякаш спря. Ай, влизай вътре. ти. Защо? Защото ще завали. Нали го дават да вали, бе. Явиш. Айде, вътре отиваш ни на гости. Не. Защо? Защото кажи, че е задухал. Ела. Не казах, че трябва да ти е един по-ресторан да са. Бе, На теб. чакай. Те ми затвориха вратата, на която трябва да... Това беше. Не бъркаш се. Ние сме от тия стъпала нагоре. Се снимайте го. Тук... Защото така... Навънка ще завали. Я. Спри го видеото, моля те. Чакай. Може да направим част втора. Част втора. Айде! Следвайте се за канала, ако искате част втора на това видео. И се абонирайте. Чао!